Добре дошли в епизод 5 на пети ден и пети епизод. Днешното видео ще снимам продължението на Poppy Playtime 4. В миналото взехме Омнихенда, победихме доктора, победихме кучето и в миналите епизоди се бихме за доста чудовища, но главната ми цел е да се завърна в Safe Haven. Трябва да потърся някакъв зиплайн, ако не се лъжа. Ето го. Телефона звъни, сега ще се обади Оли. Yes! My signal's coming through! Finally! The doctor. He's dead. I didn't think I'd ever get to say that. You, my friend, Ти моят приятел си герой. О, благодаря. again and again. You do the impossible. Да, направихме възможност, като победих най-трудния път в цялата игра на втория път. И на третия, не знам. О, вижте. All that's Колко left яко свети. is him. Let's regroup at Safe Haven. Take stock. Talk more there. Ни изоставени в боровец ли? Къде съм бе? Зайче, байче, зайчо. Много си готин. Харесвам те. Айде сега. Кажи ми пътя къде е. О, виждам някаква лилава ръка. Окей, вече бачка ръката. Перфектна е. Като пистолет. Мисля, че трябва да прескоча. Не, чакай бе, аз трябва така. Ще взема умнито, за да види Попи колко съм смел. Айде, Попи, тук съм. You have it! Виша, имам я. The Omni-Hand! Да, имам Омнихенда. You can do this. Аз сега влизам придолу да оправим този генератор, защото разбрах, че трябва да оправим един генератор, защото аз докато си играх преди с червената ръка не можех да оправя, с Омни може да се оправи. Хайде. Искам да ти наиграя. О, медицинчо. Как е киси? Играйте в футбол, браво. Ти си Роналдо. Легенда. Окей, тук сме долу и може да обсъдим всичко. Good. You're here. Let's get started. Ара, започваме. Losing the doctor? It'll have gotten the prototype's attention. Сега вече трябва да сме взели на прототипа вниманието. He knows he's losing now. And the orphans are all he Мале, has. каква яка ръката. Now's the time to get to the foundation. Make everything ready. Look, we need to talk about this. We shouldn't... Just give it a second. Дай ми секунда. Ollie? You there? What's... He's outside! Той е отвън. Ollie? He's outside! Кой бе? Кой прототипа ли е отвън? Не. Отвъната ми стоп. You need to distract him, Joey. Please, keep him away from here. Without the generator... I know, but he can't get in here. Ай, стегни се. Not Ти я now. биш прототипа ти си. По-тежък от него. You'll have to Ти fix биш the някакъв generator. Какво е страх някакъв дет не знае колко е две брат. But I... Trust Имаш us, повече Joey. време с него. Trust me. Ще гръмна. Just get the generator working. Please. Не, долу и не тръгвай. I'll try to gather the others. Ти Keep оправи them safe. генератора и ще се пробваме да ги If you защитим. can hear me, Аз не work виждам with our никъде. friend Не here. знам за какво. Aye, Captain. He
You heard her. Now let's get to it. First, you'll want to open the access panel on the generator. It's just a little door on the outside of the machine. Use the Става option. заради моментално. Whenever you're ready, Okay, minus flip the 7. breaker switch. But be aware. Grab an external resistor. Attach that to the capacitor Това base. трябва да вземем. Окей, сега трябва да Now редим. use the Omni tool to override the generator. Pull it! Сега трябва да вземем това и да го сменим. Сега трябва да Now го... put in a new one. Сега трябва да сложим друго. Окей, готови сме. Аз съм пробен, аз не разбирам такива работи. It's done. We did it. Good. You did it. Да, направи го. Thank you isn't nearly enough. No word from Doey. Whatever happened out there? No, Дой къде? sure. We shouldn't wait anyway. Head for the foundation. И за... Plant the explosives. Отиде до фаундейшъна и Back заложи here We'll go експлозивите. over what comes next. Окей, чао, чао. Стигни до фундацията. Минаваме през гигантската дупка. Между другото, докато отидем до фаундейшъна, харесайте и се абонирайте за канала, ако искате още такива видеа на Poppy Playtime или Бан. И аз ще го направя. Това е последният епизод, предпоследният епизод. И ще видите последният после. Сега тук ще трябва да сложим. Това трябва да се... Не, интересно. Чакай. Perfecto. Ok. Está atrás do... Ah, to se rozwalnie. Chyba kaseta ma nie iść, kurde słyszę. A essa da cadeia. Okej, to jest. Tam nam ta Czernobylska. A, tam są. Co mi liczne? A. O, dynamit. Поставя. Намери и заложи 4 експлозива. Оли. Моли.
Тук ще има егати за гадките. На къде са? Чакай, тук има нещо. О не. Ти не искаш да знаеш. Махай се! Дай скачи. О не, той е динамит. Не, това е кафе. Съгласим. Карта. Мисля, че трябва да използваме някъде. Ето там трябва да използваме. Но трябваше това е динамита и намерим. Бягай! Благодаря. Сериозно. Махнеца от тук. Махнеца от тук. Махнеца. О, трети динамит. Може да сме купа нещо така. Покажи така. Къде е твърде динамик?